То тук е майсторлък. Да не връща. Да не връща. Еми хайрлия дена Малин Пелев. Пешка минката му е готова. Очаква само асортименти. Нека да му е хайрлия на момчето. Да си я ползва със здраве. Това в студио направо ще ти студио дървата се след това. Отварям прозорец. Моето в Гърция с видрата виждам. Той толкова е широко. Спаските си лично става това. Ама това, че пържуна да включеш, това ми се вика поща. Тя се вика толкова, не се Ето има и ОТК тук на двора. Ето го чорбаджията. Честито, Малинка. Жив и здрав да си, майсторе. Честито на чорбаджийката. Благодаря. Златните ръце. Живи и здрави да си я ползвате по предназначение. Железни полки на два реда да направим. Това че са голяма скара са, но зареждаме прас. И още веднъж хайрлия да е на момчето. А майстора го очаква следващата.